искаш някой по-близък. Аз си правих сега, че има една поема, която мога да почита с Darth Vader impersonation. And I will do it, why not? If I were a rock. If I were a rock. I wouldn't have to move from this spot, but I am a man. And so I must rise and fill my belly and find a mate and build a shack and tell a story and live. I must rise. Една поема имам на български език, която аз фактически за нея се бях запътил. Тя е Untitled. 7 метра под хълмът с iPad-ове от 2003-та, евентуално да намерите моят General Electric Walkman от късните 80-те. Дали когато почувството E.T. на Стивен Спилбърг се върне за втори път, то ще се възползва от двете ми стари Walkman Playheads, за да си построи нещо като електромагнитен брейн масажер за употреба през нашите свободни и скитащи извън натоварения град ни. И ти ли беше източникът на брейнен глас зад високото Рено, който рече: брат, хибрид имам, но от онези малки ракетки вече не. Сега има ли пони на английски? Пони, който е също писени, защото музикал съм. Това е писени, който е също пони писени. But first I think actually I'll do one that I wrote as a poem. The only one on the computer. I don't have a printer here. The nowhere above the iron. I live in the nowhere above the iron, where nowhere snakes through dreams of fall, where placid lakes leave lucid memories, where steel and steel and steel is all. I stare through the glass at the shifting somewhere, where nowhere enters and nowhere leaves. Though no one greets the roving nowhere, I know it exists for the swaying trees. I find my nowhere is in the mountains, but my nowhere and I both fear the sea. But it leads me on as we dance around them, this life I have, this nowhere in me. The forest breathes and nowhere screams, all resigns to nothing's call. Lightness dulls and darkness gleams. Nothing changes when one must fall. But we stopped one day as if foretold, caught by calls for paper or line. Yet I refused and simply told that I live in the nowhere above the iron. 12 май. Не усетих как изведнъж, пийки щастливо от чешмата, тя започна да пие от мен. След като реализирах какво се случва, бе очевидно късно. Бе ме изпила. Сгромолясах се на земята като купчи на кокали, чакащи някоя хиена да ги обслужи. Гледах чешмата. Чешмата ме гледаше. 13 май. Тогава дойде апатията. Видях числото и 666. Гледах я от безопасна дистанция, с повишено вътрешно още налягане, съпроводено с парене. Бе като призрачно видение. Гледах мухлясалата и сиво-черно-бяло с остатъци от руса коса, която силно кореспондираше с характера. Гледаше слънце, около нея бе мрак. Не от този мрак, който правиш щастлив този в европейските столици, който те усмихва, а от този, в който те побиват тръпки. Мухлясалата и душа само израз, на която беше косата й, излъчваше една изпразнено съдържание. Сякаш бе прерязала всички връзки с живота, с добротата. Очите й бяха толкова сиви, сякаш заводски произведени от безсмислеността на нейното лишено от земно присъствие съществуване.
Нейните истински владетели бяха числата, мракът и самотата.